Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Назарекс, отново. Сега снимам втория си клип. Мисля, горе-долу оправихме холма, по-късно ще ви заведа. А сега малко PvP. Предупреждавам ви, не съм много добър. Нека да гледам колко желащи има. Направо нямам думи. Нищо, това е за добро. Той е в момента снима клип. Ето го. Това е той, снима в момента. Нещо там бърника. PvP, добре, няма никой. Аре, излизайте, бе. Ало, ето. Ох, това ме стреля. Нищо, аз имам флай. Не е хак, спокойно. Аз админа ми даде такова ранг ютубър и мога да летя. И да, съответно ми го е дал този ранг, защото качвам клипа в YouTube. Сега трябва да направя 10 клипа, за да ми стане завинаги. Ще ходя да посъбера малко храна, защото нямам. Food. Само че малко ми лагва. Но какво да се прави? Ще го преживея. Това ли беше? Да. Ето ги моите прасенца, приятели. Добре, защо толкова много искам гадната им глава? Много ме кеф, искам главата им просто. Ще е по-хубаво, ако сървъра го направят да дропват по-лесно глави. Да се дропват. Също, какво щях да ви казвам? Да. В хома ще отидем само да събера един стак. Ще отидем в хома. Сървъра, може би го знаете. Описанието ще го видите в описанието IP-то. Малко ме боли гърлото и затова гласа ми е малко странен. Но нищо. Какво щях? Да. Ако скоро време ни предстои, може да станем такива админи. Едва ли. Ако качваме повече клипове, може и да станем. И ще... Ако дойдете в сервера и ако имате някакви питания, може да ни кажете и ние ще ви помогнем. Добре, колко събрахме? 52, още малко. Много ми харесва сървъра, че има това Archer. Хората, които не го знаят, трябва да го напишем на табелка. Хубаво от време на време да някой да им напомня. Арбе, те пресете не свършиха. И сега, ето събрах, сега отиваме да ви покажем холма. Тук живеем много хора. Ето, малко тъпо сме го направили. Къща в къща, в къщички. Ох, как ми забива къща в къщички, но нищо. Да, колко хубаво го направил, нямам думи. Тук живееме Назарекс, аз съответно, ЕАА, Пудин 1 и Натито. 1, 2, 3, една секунда. Да, добре, е готово. Тук ще остава храната. Да. Тук преди имахме коне. Тук. И там. Тук беше моя. Само, че дойде един админ Уре Лахов. Той е гаден, с него не говорете. Избягвайте да говорите с него. Той зарежда се за най-малкото. И така, ето тук ЕАА го направи нещо като шатра. Нашия хом е малко недоконен, защото сме над недъра. Но ще ни простат админите.
Отгоре е пълно с пигмени. Ще се качиме. Добре, не мога да разбера как в Недъра ще има гъби. За бога, защо гъби? О, ето ги пигмените, нашите приятели. Как ги обичам. Да ми влизат на групички особено. О, да. Я ги гледай, какви са сексите. Да, това е холма. Сега ще отидем до ЕАА. На ТП. ЕАА долу на 34. Той не е сървъра. Грешка. 34. Да, сървъра е. Вече. Да го видим къде. Той е на спална. Сигурно прави. Какво прави, който го няма? Къде е, бе? Сега ще ви покажа какво. Ще ви покажа моята колекция от глави. Много трудно съм ги събирал, не питайте. Добре, заби ми. Не, прави се. Ето ги. Сега ще си ги сложа да ги видите. Те няма нужда, защото те се виждат какви са. Те са обикновени глави на скелет. Добре. Това съм аз. Ето, примерно, първата глава ме кефи. Всичките ме кефят, бе. Тая много ми тича с скина. Тая е на... тая. Тоя много съм го бил. Тая е из грифа. Тук грифането е позволено. Както знаете, в предишния ми клип. Тая ме кефи. Да. Тая не е чак толкова. Тая ето я. Не беше тая. Май тая е яка. Тея много ги мразя. Намерих спалнер на тях. Ето ги, моята любима глава. Тая каква е? Да. I'm sexy and I know it. Сега ще ви покажа главата на... това е моята глава. Тая глава най-много ме кефи. От всичките. Като видите ето това име, бягайте. И тази глава. Това е този VIP админа, който е гаден. Това пък е разприличена. Айде да не казвам какво. Да си ги прибера. Към. Нека се седа тук колекцията. Да отидем до ЕАА. Той май се на спаун се върти. Няма лошо. Не. Да, всъщност да. Какво става? Мършо. Да, пак е на спауна. Нищо чудно. Ако... какво беше? Забравих. Сега малко PvP, ако има хора, ако не, ще видим какво ще правим. Ганото е, че по скайпа много не се чува, като говориме. Малко зомби. То ми е любимо. Кой е това? Гледай го, браво, бе. Нещастно. Яш. Дано те убие. Моля те, убий го. Убий го. Много е гаден. Нямам дън. Добре. Това беше всичко от мене. Чакайте. Това беше всичко от мен. Благодаря ви, че ме гледахте. И до скоро. Довиждане, смисъл. Ще ме видите след малко. Пак ще кача още един клип.